Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен разговаря днес следобед, вчера следобед, прощавайте, уважаеми зрители, в Брюксел с кандидатите за еврокомисар на България, а именно Екатерина Захариева и Юлиан Попов. Това потвърдиха за нова източници в институцията. Срещите са били на четири очи, по-отделно с двамата кандидати. Очаква се фон дер Лайен да разговаря лично с всички номинирани и на 11 или 12 септември да представи състава, структурата и ресорите на новата еврокомисия. След това еврокомисарите трябва да приемат, да преминат през изслушване в Европейския парламент. Фон дер Лайен обещава в новата комисия да има равно представителство на мъжете и жените, но за сега повечето държави са предложили мъже за еврокомисари. Затова очакванията са от българските кандидати тя да избере Захариева. Дали това ще се случи? Те първа очакваме да разберем и то до броени дни. Сега, Гергана Пасидини е на гости, за което много се радвам, защото отдавна ви каним госпожа Паси да ни гостувате и в момента имаме така и много теми, които да разискваме. Ще ви представя като бивш министър по европейските въпроси, но и президент на Пан Европа България. Добре дошли! Благодаря ви много. Харесва ми темпото, което задавате. Да видим как ще преминем до 12 часа. Да, по-динамично по всичките теми. Да. Сега, как изглежда България? Искам малко по-далеч да тръгнем, защото през една голяма част от медийното ефирно време говорим активно през последните седмици за вътрешно-политическите процеси. Как се отразяват те на имиджа на България и позицията на България? Позиция, буквално имам предвид, като изправена позиция, наведена позиция, нестабилна позиция ли има България в Европа? В последния момент излучихме номинации за еврокомисар. Вие всъщност поставяте една по-голяма философска тема. И то е какво означава успешната външна политика за държава като нашата. И това някакси естествено ме връща към един от бележитите български държавници на 19 век и на 20 век, Константин Стоилов, който в тронното си слово пред тогавашното народно събрание дава своята дефиниция на това, кога България може да каже, че има успешна външна политика. И казва, че всъщност успешната външна политика за държава с територия като нашата, с ресурс като нашия, не е свързан с това да си представяме, че може да бъдем ключ в решаването на политиките на великите сили, а успешната външна политика ще е тогава, когато ние сме модел със своята успешна вътрешна политика. Цитирам по памет. Тоест, ако ние имаме едни добри държавници, здрави институции, върховенство на правото и провокирана от вашия въпрос, си давам сметка, че ако се връщаме малко повече към онова време на развитието на България, което би трябвало да е много трудно, представете след освобождението, вероятно ще намерим парадоксално ключ към решаването на голяма част от днешните проблеми, които, така естествено, в човешки план смятаме, че са уникални само за това време, само за нас, само за нашия живот. Обичаме да се оплакваме, че при нас е най-зле, най-трудно, най-лошо живеят хората, което, разбира се, нито едното, нито другото е вярно, но как изглежда България отвън, в много голяма степен се определя от това какво правим ние тук вътре и се надявам, че така малко по-дълго отговорих на вашия първи въпрос. Песимистично тогава изглеждаме, бих казала аз, ако гледаме вътре какво се случва. Еми, не избори мога да ви дам много позитивни аргументи. Служебни кабинети, да. Така и да отговоря колкото и да ми се иска положително на въпроса ви, защото целият този, как да кажа, цялата тази турбулентност у нас, тук, политическа и със всичките последствия от нея се отразява вече репутационно на България. Затова големия въпрос днес, много по-голям от това кой ще е комисар или как ще се развие сагата в БСП, ДПС и прочие, е ще бъдем ли като общество, като политическа зрялост в състояние да сформираме що годе стабилен работещ кабинет след следващите парламентарни избори. Отслаби ли се външната ни политика през последните години, дори през последната година, ако се фокусираме, без да ви вкарвам в разговор и да искам от вас да вземате роля на морален съдник или на човек, който дава професионални квалификации. Подозирам, че няма да искате да влезете в тая роля. Аз самата не искам да ви вкарвам в нея. Но все пак, имаме няколко неща от последните месеци, които изключително сериозно ни едновременно възмутиха и
провокираха да задаваме въпроси. Първото беше провокация на въпроса може ли министър-председател и как изглежда отвън пак да изпълнява функциите и на министър-председател и на външен министър. Имаше една скандална, ще си позволя да нарека, позиция за Сребреница. Също разисквахме. Както обикновено, животът е много по-богат. Реалният живот от това, което си представяме, планираме, включително и в политиката. И дали как ще ви отговоря, няма значение, защото това беше факт. Нашия служебен премиер беше и служебен външен министър. И това, между прочим, не беше прецедент. Но да, и по същество имаше политически решения, които ни караха да повдигаме вежди и, за съжаление, не получиха в последствие добра аргументация, с която да бъдат защитени. Вие спомедахте Сребреница. Аз бих прибавила към това и защо след като години наред ние говорим, че от 12 години България, например, изпълнява техническите критерии за членство в Шенген, се оказва, че в един момент всъщност дори и технически ние не сме подготвени. И това вече не е упрек към служебния кабинет, а към кабинета преди това. Това са неща, които могат да се предвидят. Кое конкретно визирате в технически неподготвени? Защото пък знаете политиците как обичат да се хвалят и многократно чухме как едни или други са свършили всичко. Ние сме готови, ама те просто не ни искат заради политика отвън. Да, аз бих предложил да не се фокусираме върху всеки един от тези конкретни въпроси. В случая визирах тази неспособност на нашите консулски служби много бързо да влезат в нов оперативен порядък, така че да покажат, че ние наистина сме готови утре да вдигнем и сухопътни технически. Това е свързано с визова система, с начина по който консулите, скоростта, с която обработват, с чисто технически параметри, в които ние двете със сигурност не сме компетентни да навлизаме, като биометрия и прочие неща. С неща, които те на пръв поглед изглеждат напълно технически, но те са пряко свързани с това, доколко ние можем като държава член да гарантираме сигурността на едно по-високо европейско ниво. Така че, пак казвам, не бих извадила никой от тези въпроси пред скоби, но всеки един от тях е симптом за нещо по-дълбоко. И то е, че в последните години първо ние сложихме кръст на професионализма в политиката, като, как да кажа, без да измества политическото, но някак си сред партийните членове да се търсят най-подходящия за конкретната функция, да се търси разговор с обществото за политики, а не просто персоналната, как да кажа, комуникация, кой какъв е. Толкова персонифицирахме политиката, че забравихме, че в крайна сметка, който и да отиде там горе, избран от нас като гласоподаватели, той трябва да предлага политики, които решават конкретни въпроси. Ние вече не говорим за това. Ние, дори и вие сега започнахте разговора с това, как изглеждаме отвън, с това, което случва в ДПС, в БСП. Ние забравихме да говорим в крайна сметка всички тия политически партии, от най-голямата до най-малката, за какво са там, за кои политики предлагат на нас като техни работодатели. В Холандия има една много интересна, аз бих нарекла добра практика. И тя е с неправителствено усилие. Всеки път, когато има кампания за съответни избори, да се оценяват програмите на политическите сили. Тоест, те изпълними ли са, колко биха стрували. Кой ги оценява обаче? Защото аз съм далеч от мисълта, че българският избирател чете по-отделно всяка една програма и чак тогава прави своето оценява решение. Оценява ги някаква неправителствена организация с експертиза, с всичко, радваща се, разбира се, и на обществено добър доверие подход. И подкрепа. След това се смила и стига до избирателя. Да, при нас ние нямаме дори културата да четем, да дискутираме политически програми. Но твърде много се отклонихме. Всичко това го казвам, защото където и да погледнем, включително и по отношение, да речем сега, темата, която вие анонсирахте за избор на български комисар за следващите 5 години, ние отказваме да говорим по политиката, която за нас като българи е важна. Как после да защитаваме Европа в България? Как после да
някак си да се чувстваме защитени срещу този език на омразата, срещу това произволно говорене, в което няма никакво значение какво ще кажеш публично, защото никой не очаква от теб да носиш отговорност за думите си най-напред и в последствие за делата си. Така стигнахме до фалшиви политически решения от рода на закон за предучилищното образование и прочие, които не решават нито един въпрос пред нас, но които са най-дискутираните теми. Но трупат политически дивиденти. Но това създава фалшива обществена среда и фалшиви обществени очаквания. Ще ви поканим отново, защото искам следващия път да обясним. Може да не ви звучи добре, но определено смятам, че за да се повиши избирателната активност, особено на европейски избори, и сега да разберат хората и значимостта на това, което ние ще ми говорим за еврокомисарите, каква е тяхната функция? Защо е важно да имаме представители там, че това не са просто хора, които излъчваме. От тях би следвало също да очакваме действия и конкретни задачи, които да привнесат там на дневен ред. Много добър въпрос. Финал на истина. Да, последни секунди. Може би най-важното, което трябва да кажем, че това не е представител на България там. А това е европейски политик, който обаче ще бъде най-добре информирания българин за всичко, което се случва в Брюксел. И за това, колкото по-високо професионален човек пращаме там, толкова по-висока ще е репутацията. Професионални ли са кандидатурите ни? Какво е вашето мнение? Струва ми се да, но ако имахме повече време, щях да ви разкажа, че извън професионалния разговор, там могат да очакват всички възможни въпроси от единствения демократично избран орган, какъвто е Европейския парламент. Благодаря ви много. Гергана Пасива в студиото на Твоя ден. До утре сутрин, уважаеми зрители, следват новините, затова така бързаме. Хубав ден!